Здравейте, гайс! Днес ще играем на +1 Escape Keyboard и ще се опитаме да ребъртнем и ще се опитаме да минем левел 10. Нека да почваме с левел 10. Аз между другото гледах видео как най-лесно се минавам. Тук аз абсолютно винаги се сменям спида на 50. Защото така е най-лесно да се прави. Ако имате... Ако имате много такова, много бърз спид, намалете си го на 50 там. Иначе аз съм си купил всякакви тук. Хънито сега. Ама го хъни киборда. Ето и вижте. Сега идвате тук. Правите го на 50. Окей. Окей, guys. Окей. Окей, let's... Опа. Мислих, че снимам за английския ми канал. Опа, обърках се. Сега тук ме 1, 5, 6. Опа. 6. Ето, нормален спид. Ето един трик. Тук. Биете всеки път. Ето тук. Изчаквате да се отваря и веднага идвате тук, чакате и веднага се качвате. Това е левел 9. Опа. Гледах някакъв... Значи това е фейк. Гледах някакъв егати измамника в YouTube, където показва, че ако не скачаш на Stage 9, ще го минеш веднага. Егати измамника. И умрях буквално на втория, на четвърти, на третия левел. Просто W. Напишете в коментарите W Никола. Ето, W Никола или LL Никола. Аз според ментара, аз ако съм на ваше място, ще напиша LL Никола. Не WW Никола. Ето, виждате ли защо? LL Никола се пише. Добре, сега 50. Този път. Whip. Не, аз знам къде. 1, 5, 6. 100% е там. Много го искам. Не! Видяхте ли го? Аз го видях. Не! Буквално знам къде, защото всеки път го слагах на едно и също място. И този път изобщо не искам да го губя. Много е трудно. Добре, не ми трябва, просто така ще се фармя малко. И сега да. Какво искате да си купя в следващия епизод? Това? Или директно да старелам? Или директно да старелам? С ето това. Пишете W1 за това или W2 за това. You need... I know. Знам. Items shopping. О май гад, дали да си купя поничката? Тя какво че Sweet Donut? И какво? Плюс 3% спид. Батите пиянт. Добре, вече тази игра ми е много любима. Okay, I know. It's kind of weird. Опа, не тук. И вижте, имам първото.
Защото за другите естествено не ми се да. Аз май нямам даже. И сега се приближаваме към Ребърта. Окей. Вече спидът ми е и 58. Аз съм много бърз. Знам. И буквално всеки път умирам на този левел. Значи, тези топки... Този левел с топките е един от моите най-ужасни. Който го е направил този левел, ще го кълна. Шегувам се, не го кълна. Ето го! Айде! Я чакайте. Убий му. Ето. Следващото е... Много искам да отида тук. Буквално съм на едно. Там ли е било? Аз си мислех, че е на това... Не знам кой е. Ще припадна. Това е левел. Ето. Това пък ще го направим на 6-7. Не! Добре, ще го минем на 6-7. Защото съм добър. Естествено, че ще го минем на 6-7. Моля! Да, балерина капучина. Извинявам се, вече мразя да казвам брейнротите, но... Ето. Един трик тук винаги да минавате на последните две. Защото там винаги топката не минава. На последните две. Ето, вижте. Примерно топката минава и ето тук. И ето тук ви е свободно. Да се минавате и аз винаги правя така. Ей, тук си мислех, че ще бъде изненадващо. Не дам. Окей. Имам аура. Хора, имам аура. Ето, само тук трябва да се затвори. О, ще стигнем до левел 10. Не! Тъпата игра ми глична. GG. What? Добре, за първи път между другото минавам тук. Леле. То може там да се минава. Добре, ще изчакаме другото. Ако... И след това. Ще изчакаме. Чакаме и влизаме. И тук влизаме. Между другото, това беше малко страшно. Добре, имам 55. Окей. Ама, братлето. Нали така? Окей, левел 10. Окей. Осем. Какво? Взимам 1000 уинс. Моля? Баба ми просто слезе. Да. Сега просто ще чакаме, докато не вдигна лева. За лева. Опа. Пишете също така в коментарите
Опа. Дали? Тоест, не дали. A secret. Нещо си е спалнало. О, вау. Това го минах бързо. Значи 10 левел много лесно се минава. Ето. Качваме се. Окей, това беше най-бързото минаване на този. Добре, бързо минаваме това. Лесно. Добре. Да се пробвам ли? Мисля, че не трябва, затова ще взема 1000 wins. Между другото, изобщо не съм близо до това. Ама изобщо пък не съм близо до това. Не мога ли да си купувам левел? Чакай. Левел. Не мога. Гачи. Добре, не мога. Сега ще е такова момент. И ще се видим после. Добре, хора, ако направя още един път до 10, ще успея да го вдигна и ще направим ребърт най-накрая. И ще видите защо играта почти всеки път ми крашва. Добре, хора, направихме до тук. Сега тръгнах много късно, никога не съм го правил това. Между другото, тази игра е много satisfying. Yes! Само минаваме. Омага 3 или омага. Не, и добре. Сега най-накрая New Report. И ще стоя само тук. Окей, игра, защо крашваш? Това между другото стараме. О май гад! По едно кей! Най-накрая! Не знам дали преди. Но сега ще минем. Ще се опитам да мина левел 10. Опа и... Общо взето, да хора, това ни беше целта и чао! Ще се видим в следващото видео.